Ще започна с това, че през последните седмици в пресата и в публичното пространство излязаха доста противоречиви изказвания по отношение на пазара на недвижими имоти. И това е поредното доказателство, че нещо ново и нещо необичайно се случва за някои колеги и непознато. Важно е, изключително важно, и това е ролята на агенциите за недвижими имоти, да казваме истината такава каквато е, стъпвайки на реални факти, на сериозни анализи, на база на това, което се предлага, на база на това, което се случва при реално сключване на сделките, за да бъдем коректни към клиентите и да не ги объркваме повече. Те достатъчно така са атакувани с всякакви изводи и анализи, а когато трябва да се вземе решение за покупка или продажба, това става още по-трудно, когато нямаш компетентно мнение по отношение на това, което се случва. Години наред големият ръст на цените беше основата за движението на пазара нагоре. Растящите цени и все повече хора, които искаха да изпреварят пазара с покачването, желанието им да си купят имот на време беше факт. Днес на пазара ситуацията не е такава. Аз бих използвала друга дума за ситуацията на пазара и фазата, в която се намира пазара за недвижими имоти, и това е корекция. Купувачите коригираха своето поведение, като отказаха да купуват на по-високи от определените за тях цени имоти. Това естествено доведе и до корекция в поведението на продавачите. А за последните два месеца предлагането се е увеличило и вече надвишава търсенето с около 50%, а тези проценти неизбежно ще доведат и до корекция на цените. Тъй като говорим за цени, ние сме длъжни да кажем и да докажем нашите твърдения с цифри. Знам, че нашите данни ще предизвикат недоумение в някои от вас, затова бих искала да разгледаме внимателно някои от тях за първото полугодие на годината. Цените на недвижимите имоти по данни на реално сключените сделки в адрес недвижими имоти са се повишили с 17%, като средната цена за страната е 913 евро за квадратен метър. В София ръстът е значителен и то е 21%. Това звучи доста стряскащо на фона на обявените преди два дни. Затова аз искам да подкрепя и да се спра на средните цени, които за много показателни през втората половина на 2007 година. Средната цена на имотите в София е била 903 евро. С отбелязвания в началото на тази година ръст средни цени, те са достигнали 1094 евро за квадратен метър. И тъй като всеки, който е търсил да закупи имот през последните месеци, знае, че в хубавите квартали предложени цени под 1000 евро не отговарят на неговото търсене, а това са реални цифри и са важни за потребителя и показват процентното повишаване. Нека направим сравнение с цените и в страната. Рекорден висок ръст се отбелязва в три града. Това са Русе с покачване 21% за 6 месечето. Още веднъж повтарям, че това са данни за реално сключени сделки за периода януари-юни 2008 и ги сравняваме с второ 6 месече на 2007 година, за да бъде... Разбирам, че тук ще възникват разлики. Смятаме, че този период е по-коректен, за да се прави сравнение. Най-евтини от изследванията градове, това е Ямбол, с 402 евро за квадратен метър жилищна площ, но с ръст от 19%. Отново продължават да бъдат най-търсени двустайните жилища. Всяка втора сделка от началото на годината е била за двустайно жилище. Защо Русе остава отново град с най-високо поскъпване, 26%. Там средната цена на квадратен метър е 713 евро. Засиленият инвеститорски интерес и големият брой новостроящи се сгради в града са в основата на този ръст. Влияние оказват и икономическия растеж на града, предизвикан от румънци към нашата страна, така и активното строителство на търговски центрове. Започнахме годината с характерната за зимния период активност. След март и април
когато и търсенето се активизира, под влияние на инфлацията, покачването на лихвените проценти, бяхме свидетели на банките, и задълбочаващата се финансова криза в световен план, продавачите започнаха усилено да повишават цените. Така бяха постигнати тези високи ръстове, които в момента правим коментар. Много скоро обаче купувачите отказаха да приемат по-нататъчното поскъпване и се появи терминът «пределни цени». Проучванията на компанията показват, че пределни цени се появяват в квартали на столицата, в които освен високият рекорден ръст на цените, има и доста сериозно предлагане. Това са кварталите Младост, където цените се повишиха с 25% за полугодието, Студентски град, който отбелязва ръст от 23%, и Люлин с 21%. Сделките се сключват все по-трудно, с по-голям брой огледи, след по-дълъг период за размисъл,